Искам още веднъж да изразя своите съболезнования към близките роднините на загиналите хора в тази катастрофа и от сърце да пожелая бързо възстановяване на останалите, които са хоспитализирани, които са пострадали при катастрофата. В същото време искам да благодаря на спешната медицинска помощ, която беше изключително адекватна, работи по невероятно професионален начин и помогна на пациентите до момента, в който те постъпиха в нашите болници. В болниците е създадена пълна организация и като екипи, и като апаратура, и като медикаменти. Екипите работят безупречно и затова искам пред вас да благодаря и на доктор Близнаков и на всички останали директори и екипи в останалите болници, където са постъпили пациентите, за това, което дават от себе си. Всичко дават от себе си. Поддържам непрекъсната връзка с всички директори. Поддържам непрекъсната връзка с всички директори на болници, в които има постъпили пациенти. Своевременно му уведомяват за това в какво състояние са те. Така че във всеки един момент ще мога, ако има промяна в ситуацията, да ви информирам и вас и цялата българска общественост. Какво видяхте тук в окръжна болница? Това е... В окръжна болница видях настанените в спешното отделение и влезах в хирургическото отделение, където всъщност видях и самата операция на жената, която е в най-тежко положение. Колко така, че... по ваши данни последно жертвите, защото има... 6, до този момент жертвите са 6, а хоспитализираните са 23 души. Като най-тежките случаи са тук в Света Ана, 4 жени, от които казах, че едната е в най-тежко положение. Става с много голяма опасност за живота на тези 4 жени? Ами... винаги има опасност за живота, винаги има опасност за живота, особено за тази жена, която в момента е на операционната, но така или иначе се прави всичко от екипа, за да може да се спаси нейния живот. Каква интервенция се прави в момента? Може би... Доктор, 23. Може ли сте проверили състоянието на останалите пострадали по другите лечебни заведения? В кои болници? Поддържам връзка с директорите на останалите лечебни заведения и те му информират за състоянието на болните. Мога да ви кажа къде са болните. Да, кажете. Ще ви ги кажа, разбира се. В Пирогов има 4. В Военно-медицинска академия 3. В Исул 3, в Света Ана 10, тук са най-много, в Токуда 2 и в София Мед 1, това е шофьора на автобуса. Какво е неговото състояние, знаете ли? Няма опасности за живота, не е в тежко състояние. Успяхте ли да говорите с някои от по-леко пострадалите пациенти? Ако ви помага ли? Вижте, за мен целта беше да ги видя, да видя какво е тяхното състояние. Надали в този момент е желателно да ги натоварвам с въпроси, но така не, че съм ги видял всичките, които бяха тук в Света Ана, както разбира се и 4 жени, които са в най-тежко положение. Господин министър, откъде се получи това объркване, тъй като в началото от Центъра за спешна медицинска помощ съобщиха за 10 жертви, а всъщност не са 6. Не са съобщавали такова нещо? Няма. Значи до мен такава информация не е пристигала. Аз поддържам непрекъснато връзка с Центъра за спешна медицинска помощ. От самото начало, т.е. от начало бяха посочени по-малко, но 6-та жертва беше последната, за която му уведомих. Кажете, каква е била реакцията на спешния център? Колко линейки в крайна сметка са договарили? 14 линейки са били веднага на мястото на катастрофата, като веднага хората са взети. В движението към болниците са били обработвани. В момента, в който идват в болниците, от самите директори на болниците разбирам, че те са били изключително така удовлетворени от начина, по който са били обработвани болните по време на пътуването към съответната болница. Има ли нужда някъде в лечебните заведения, където са настанени дарения от кръв?
За Света Ана категорично беше казано от директора, доктор Близнаков, че няма нужда, тъй като ежедневно в тази болница се оперират спешни случаи повече от 20-30 на брой, така че те ще се справят с това количество, което имат. А тук са най-тежките случаи, за в другите болници няма също допълнителна необходимост.